Дай, бе. Шапката. Между другото, тя е влязла на училището. Ага. Защото съм готина. Да, много се обичам училището. Даже и класната. Айко, аз се обяснявам. Да. Да. Да, е. Внимавай. Дай, Добре, че 50 минути, 50 минути. Добре, ясно, че не. Шау. Бау. Бау. Йо. Ще го каза друго. Да, ми я тъжам. Една минута за едно пички. Да, се. Ай, да, това е.